Здравейте, аз съм Ваня, а вие гледате Market Video. Как да представим своя бизнес по възможно най-интересния начин? Рекламата в интернет се различава от тази по телевизията, основно с това, че в интернет имате няколко секунди, в които можете да задържите вниманието на публиката и тя да изгледа вашето видео до край. Как да стане това? Всичко започва от идеята. Тя трябва да е съобразена с едно много важно условие за интернет средата, а именно възможността за комуникация и интерактивност с потребителите. Вашето видео трябва да ги подтиква да гледат, да коментират и споделят. Една от възможностите е видеото да бъде информативно. Да покажете на практика как работи някои от услугите, които вашата компания предлага. Кои са хората, които ще обслужват вашите бъдещи клиенти и как най-лесно може да се комуникира с тях. Покажете ваши клиенти, които са доволни от услугите ви и нека те представят вашата фирма по-лично и емоционално. Личната история е начин да достигнете до таргет група, в която имате най-голям брой потенциални клиенти. Личната история може да бъде изключително драматична и трогваща, като рекламата на тайландската компания за телекомуникации TrueMove H. Или забавна и увлекателна, като най-новата реклама на Samsung Galaxy S5, в която участват някои от най-големите футболни звезди – Роналдо, Меси, Руни, Касиас и други. Това са 4 минути, които няма да видите по телевизията. В тях, освен страхотни футболни умения, се запознавате и с най-новите опции на високотехнологичния телефон. Задължителна част за видеото е да включим представяне на фирмата. Къде могат да ви намерят вашите бъдещи клиенти? Кои са вашите най-успешни продукти или услуги? Какво ви различава от останалите? Добра идея е да обедините вашето видео с цялостна интернет кампания, която да включва и игра с приложение във Facebook, например. Това беше всичко от нас. Повече за дейността ни може да откриете в описанието отдолу. А ако искате още от Market Video, се абонирайте за канала ни. Очакваме вашите въпроси, мнения и предложения в коментарите. До скоро!